Шейкър по Радио Пловдив. Колкото повече, толкова повече. Отново сме трима и във втория част на неделния сутрешен блок на Радио Пловдив, Шейкър. 632-400 е телефона, на който ви очакваме, а психолога Стоичко Миличин вече е в нашата компания. И както казва Оскар Уайлд, знаете ли колко е голямо женското любопитство? То почти не отстъпва на мъжкото. Всички сме любопитни да разберем дали е вярно всичко това, което са открили американски учени, а именно, правейки своите изследвания в продължение на няколко години, те са стигнали до извода, че хората на 29, 39, 49, 59 години възраст, завършващи на 9, са по-склонни към депресии и изневери. Това казва изследването. Какво казва обаче психолога Стоичко Миличин? Неговия коментар по въпроса чуйте сега. На какво се дължи това? Това се дължи на момента на самоанализ. Това е същото, както когато наближава рождения ни ден, идва нова година. Това са моменти на равносметка. Ние започваме да оценяме как е минал живота ни до днес, какво сме мечтали да постигнем и какво реално сме постигнали. И когато дойде този момент на равносметка, ние искаме от следващия ден да направим някаква промяна. За изневерите приемаме, че не сме доволни от половинката, която е до нас. Нали? Трябва да видим или да намерим друг човек, или да си докажем, че още сме харесвани, защото това е другата причина за изневерите. За финансовите въпроси, някои хора предприемат по-рискови неща. Тръгват да сменят работа, тръгват да правят по-рискови инвестиции. Обикновено това не води до нищо добро. Защото едно такова рязко сменяне на работа, без ти да си подготвил, да си проучил пазара на труда, може да те върне назад в финансово отношение, вместо да направиш крачка напред. Така че това е една голяма лотария, тая рязка промяна. Включително, обикновено от понеделник са диетите, от рождения ден са диетите, от 2 януари започваме диета. Спираме да пушим, например, да. Някой продължаваме. За всеки е много различно. Да. Но всички тези коренни промени са някакви такива моменти на равносметка. Психология, някаква граница, която ние прекачваме от 29, ние навлизаме в следващото десетилетие. От 39 следващото десетилетие. Да, една такава декада, един много голям период. И още повече започваме да си даваме сметка, че по все по-малко време ни остава, макар че никой не знае точно колко ни остава. Така че всеки си почва да прави някакви планове, нещо да подобри в живота си. Да се отнася по-добре към родителите си, към децата си, да прекарва повече време с тях. Защото в момента, в който ние осъзнаваме, че ние не сме вечни, разбираме, че и хората около нас също не са вечни. И трябва да им отдадем нужното време. За щастие, повечето хора изпадат в този размисъл на равносметка и на другия ден вече се събуждат с съвсем нормални мисли. След тази равносметка правят някакви дълги планове и след това ги забравят много бързо. Защото когато на другия ден не си пушил до обяд, вече ти е трето кафе, а ти не можеш да изпиеш кафе без цигара. В един момент просто посягаш към цигарите и едно нарушение на... Това е като при диетата. Спазваш диета определено време, веднъж си позволиш нещо да нарушиш и оттам нататък я зачеркнеш. И се откажеш изцяло. Зачерпваш. Значи просто търсиш повод, по който да се откажеш от тия планове, защото тия планове, те обикновено искат усилия от наша страна, или могат да донесат загуби. И някакви ограничения в определени области. Със сигурност. Диетите, например, да, много сериозни ограничения. Така че за щастие хората бързо се отказват от това и бързо го забравят, докато не дойде следващия рожден ден или следващата година на И9, която да завършва. Това означава, че за някои хора може би рождения ден не е най-хубавият ден в годината. Наистина за някои хора рождения ден не е най-хубавият ден с годината. При някои хора това се случва от късно детство, от юношеския период. При повечето дами това с напредването на възрастта, особено годините над 40, започва да им влияе, което е абсолютно безсмислено, защото всяка една възраст носи своята красота и носи своите блага. Има жени, които никога не харесват себе си, както и мъже, но при жените това е по-изявено, може би, че защото те повече го коментират, пък мъжете повече се стремим да не го коментирам. Това си остава някакси вътре в нас, без да го споделим с приятели. Несериозно би изглеждало, в очите на другите мъже. А при жените те по-свободно коментират тая тема. Те цял живот не се харесват, затова имаше една реклама на продукт, в която трябваше жената да опише на художник как се вижда тя, без той да я вижда, и той да я рисува според това как я вижда. И след това мъжа и съпруга и да я опише той как я вижда.
И в един момент се оказа, че много по-красиви изглеждат жените, когато са нарисувани по описанията на половинките си, а когато са нарисувани по собственото си описание, нещо страшно се получава. Така че всеки вижда в себе си това, което иска, а не това, което е. Всеки си има различно огледало. Имаше един немски психолог, който казваше, че когато оценяваме друг човек, най-после ще го обърнем към себе си. Когато оценяваме друг човек, запознаваме с него, никога не трябва да му задаваме нисък праг на оценка, да очакваме лоши неща от него, защото обикновено това се получава. Това е като при самолета. Когато един самолет иска да те стигне от точка А до точка Б и когато в този момент има някакъв страничен вятър, самолета, ако лети в правата точка, той няма да достигне до следващото летище. Той ще се отклони, да кажем, ако вятър е от север, той ще се отклони по-на юг. Да. Така че трябва да лети с някакъв запас, нали, в посока север, за да може да стигне на другото летище. Така е хубаво и когато се запознаваме с някой, да му даваме някакъв аванс положителен, за да може той да има шанс да бъде по-добър от това, което е. Да. Точно така. По същия начин и за себе си трябва да го давим. Обективната оценка не винаги е най-доброто. Винаги е по-добре малко отгоре да си дадем някакъв аванс. По този начин това ще бъде един стремеж ние да отговаряме на тези характеристики и наистина ще бъдем по-добри. Винаги е по-добре да сме малко по-позитивни. Само след минути от психолога Стоичко Миличин ще разберем и за Ериксоновата хипноза, един метод, с който и той работи, който всъщност не е съвсем хипноза, но подробностите след малко.
беше казал, че който е изхвърлен на брега от вълните, може да скрие, че е намокрил гащите, но няма смисъл, защото следващия път може да са още по-мокри. Нищо не крием, всичко ви разкриваме. Този път в компанията на психолога Стоичко Миличин. Следва да разберете за Ериксоновата хипноза. Какво е това Ериксонова хипноза, за какво става дума като цяло. Чуйте сега от психолога Стоичко Миличин. Милтън Ериксон е един гениален човек, който на база на собствените си страдания успява да изгради методика, която помага на страшно много хора. Защо собствени страдания? Какъв е бил той? Той от дете е имал затруднение, бил е през повечето време в инвалидна количка, не е можел да говори поради някои физиологически увреждания, които е имал. И това, че той успява да проговори и да проходи, се дължи единствено на неговите усилия, на това как той опитва да влияе на себе си, наблюдавайки себе си и околните, защото когато човек не може да общува, той може само да ги наблюдава и да ги вижда как реагират на една или друга ситуация. И когато той проговаря, той намира вълшебен начин да общува с тях. Той не е вълшебен, той е елементарен. Въпросът е, че човек трябва да се спре и да понаблюдава какво се случва с околните и с самия него. Да следи и себе си и околните. Много хора казват, че Милтън Ериксон имал голям късмет, че почти всичките му случаи, с които се е занимавал, са успешни, но това не може да се дължи просто на късмет. Ериксоновата хипноза е наследник на тази класическа хипноза, която е използвана в края на по-миналия век и началото на миналия век. Но разликата е, че при класическата хипноза резултатът идва много бързо, защото там има директно внушение в трансово състояние, но резултатът е много краткотраен. Трае, примерно, както се прави кодирането в Русия за алкохолизъм или пък за наркотици. Идва човека, прави му се директно внушение, че на него почва да му се повръща от алкохол. Той просто физиологично не може да поеме алкохол, но като всяко едно насъдено нещо в съзнанието, организма го изхвърля, подсъзнанието на даден етап. С него, да? Да, както когато ни присъдят орган, естествената реакция на организма е да го отхвърли. Така и всяко едно внушение, естествената реакция на съзнанието и на подсъзнанието е в един момент да се освободят. Чуждо вмешателство. Да. И затова класическата хипноза с директните внушения има много бърз и много краткотраен резултат. А тази Ериксонова те наричат скрита. Защо? Защото тя всъщност... Защото няма фиксирано трансово състояние, в което човек да загуби контрол върху себе си. Какво правим? Съвсем практични и конкретни примери. Какво се изразява тази хипноза? Тази хипноза се изразява в това. Да опишем състоянието, в което изпада човек. Да. Представете си, вие гледате някакъв филм, който е интересен. Но на даден етап от филма се случва нещо, което ви напомня за нещо преживяно от вас или нещо несвършено през деня. И вие хем гледате филма, вие знаете всичко, което се случва във филма, в същото време мислите за нещо друго. Ето това разделяне на съзнанието и на подсъзнанието се получава под хипноза. Да. Като ефекта, който използваме терапевтите, когато работим с Ериксонова хипноза, е езика, с хипнотичния език. Когато в едно изречение, част от изречението говори на съзнанието, за да може то да продължи да гледа неговия филм и да може да освободи подсъзнанието от влиянието си, а втората част от изречението, тя говори на подсъзнанието. То не е разделено точно на две части, първа и втора. Те са разделени на самите думи в изречението. На правилния синтаксис, затова бях много озадачен, като учихме в Велико Търново психолингвистика. Очаквах, че ще бъде нещо интересно, защото в психологията в словореда е много важен. Начинът на изкъсна психология, езика, на който говори. Но се оказа, че при нас психолингвистиката е една такава чисто административна процедура, която трябваше да ни дадат някакви знания на кой етап, какво научава човек в различната си възраст и до там се изчерпахме. А де-факто на правилния изкът е изградена 90% от терапевтичните практики се нуждаят от правилен изказ на терапевта. Правилният изказ е много важен и в ежедневната ни комуникация, за да бъдем разбрани от другите. Продължаваме да изследваме Ериксоновата хипноза, тъй наречената скрита хипноза, по-скоро метод за управление на комуникацията, заедно с психолога Стоичко Миличин след малко. You fix your makeup just so. Guess you don't know you're beautiful. Try on every dress that you own. You were fine in my eyes a half hour ago. And if your mirror won't make it any clearer, I'll be the one to let you know. Out of all of the girls, you're my one and only girl. Ain't nobody
You stop the room when we walk in. Spotlights on, everybody staring. Tell all of these boys that wasting their time. Stop standing in line, 'cause you're all mine. And this evening I won't let the feeling die. I never wanna leave your side. Out of all of the girls, you're my one and only girl. Ain't nobody in the world tonight. All of the stars, you make them shine like they was. Ain't nobody in the world but you and I. You and I. Ain't nobody in the world. Out of all of the girls, you're my one and only girl. Ain't nobody in the world tonight. All of the stars, you make them shine like they was. Ain't nobody in the world but you and I. You and I. You and I. Nobody in the world tonight. Ain't nobody in the world but you and I. Ериксъновата хипноза, Милтън Ериксън. Ако това все още не ви говори нищо, ще разберете повече и още малко за тази Ериксънова хипноза, за този метод на въздействие от психолога Стоичко Миличин. Чухте някои неща основни. Сега още за тази Ериксънова хипноза и някои конкретни примери от начините за въздействие. Слушаме. Един вариант, пример, който аз намерих в интернет, да отразяваш, по-скоро да повтаряш движенията на другия, да го следиш, как дишал мъжете, как дишали жените, как дишали. Интересно ми стана. Значи това се казва отразяване. Това е при въвеждането в транса. Ти трябва да направиш резонанс, да влезеш в същото състояние визуално, в което влиза човека. Примерно, ако той диша с диафрагмата или ако диша с гърдите, защото мъжкото и женското дишане по принцип е различно. Но пък и всеки мъж си диша индивидуално. Някои мъже дишаме като жени в различно емоционално състояние, дишаме по различен начин. Да се наблюдава. Трябва да откопираш и да отразиш в себе си начина, по който абсолютно как седи човека. Той е кръстосал левия крак върху десния. Повтаряш позата. Той седи с прибрани ръце. Ти трябва да повториш, да ги затвориш ръцете и вече когато започнеш да го въвеждаш в транса, да започнеш да разтваряш ръцете, за да може и той да се отвори. Всички знаем, че като са прибрани ръцете, това е защита затворена. Да. И започваш, ти повтаряш неговото състояние, фиксираш го, оставяте един период, да кажем 2-3 минути или 20 секунди, зависи колко е необходимо в различния случай, да останете в същото състояние и после ти започваш да го отваряш и той инстинктивно започва да копира твоите движения и твоите отношения. Така ти си създал доверие, приближил си го към себе си. Той... Да, ти просто си добил идентичност с него, сте едно цяло. Дават Ериксоновата хипноза за управление на комуникацията. То е това, за което си говорим с вас, нали така? Значи в НЛП Ериксоновата хипноза е част от НЛП. Езика на НЛП е езика на Ериксоновата хипноза. Така че и там вече управление, работа с хора, работа с клиенти, много е важно. А хипноза има, може би, сигурно над 20 или 30 вида. Като започнем от циганската хипноза, която е класическа, това е, минава циганката, казва, искам да ти гледам на ръка, ти започваш да се дърпиш, тя ти казва, оли, какво страшно нещо се случи с внуката или с детето ти, ако случайно то е болно, ти в този момент съзнанието ти се концентрира върху това, изключва се и следващите 7-8 секунди това, което тя казва, го казва директно на подсъзнанието. И тогава, се очудваме как един нормален човек може да се върже на някой, който да му извади една камара пари от джоба. И всъщност нищо да не му каже или да го депресира с някакви. Просто му изважда парите от джоба. Целта не е да му каже и да го настрои. Те не са лоши хора, те не искат да му създадат неприятно усещане. Напротив, те искат да го успокоят и да му вземат парите. В какви случаи се прилага тази хипноза и дали тя е по-ефективна от тази, за която споменахме в началото, класическата? Значи, прилагането на хипнозата е във всеки случай, в който клиентът е съгласен.
това да се случи, защото да работим, да ползваме хипноза без клиента да е съгласен е абсурдно. Някои елементи на хипнозата се използват при работата с всеки един от клиентите. Примерно, идва клиент, който е затворен, който е в тежко състояние, нали, емоционално, и трябва да го пуснеш и точно предразполагането е като при въвеждането в хипноза. Но за да се работи с нея, винаги трябва да имаш декларирано съгласие, за да го въведеш в транс. Въпреки че тази хипноза не е класическата. Да. Абсолютно така е, да. Наистина той може и да не разбере, че е бил в транс, но има едно изискване за екологичност на нашата работа, което морала, който трябва да имаме, е задължителен. Никой не бива да си позволява да влияе на другите без тяхното съгласие. И без конкретно да знае какво ще бъде повлияно и какво ще бъде направено. Но пък можем да повлияем добре на себе си с всякакви методи, както казва и Фройд. Единственият човек, с когото трябва да се сравнявате, това сте вие в миналото, а единственият, от когото трябва да сте по-добри, това сте вие сега. Още за Ериксоновата хипноза след малко. Come on. For breakfast, my sanity for lunch, trying to get over how bad I want you so much. Innocence for dinner, pour something in my cup, anything and everything just to fill me up. Nothing ever gets me high like this. I pick my poison and it's you. Whisper and laying on the floor. I try to stop, but I keep on coming back for more. I'm the lightweight, and I know it, 'cause after the first time I was falling. Nothing ever gets me high like this. I pick my poison and it's you. Nothing can kill me like you do. You're going straight to my head. Oh, I'm headed straight for the edge. I'll pick my poison and it's you. Yeah, yeah. Oh. I'll pick my poison and it's you. Yeah. Oh. Bittersweet ecstasy that you got me in. Falling deep, I can't sleep tonight. Oh, and you make me feel like I'm out of my mind. But it's alright, it's alright, it's alright. Bittersweet ecstasy that you got me in. Falling deep, I can't sleep tonight. Oh, and you make me feel like I'm out of my mind. But it's alright, it's alright. Nothing gets me high like this. I'll pick my poison and it's you, yeah. Nothing can kill me like you do, no. You're going straight to my head. Oh, I'm headed straight for the edge. I'll pick my poison and it's you. Oh, yes, it's you. Шейкър. Добре ли разбърка? Колкото и да разбъркваме и да объркваме, в крайна сметка всичко си идва на мястото от само себе си след известно време. Така или иначе, ние сме се взели да изясним някои неща и някои любопитни теми, а не да ви объркваме, разбира се. Говорим си за Ериксоновата хипноза.
за това какво представлява тя като метод. Изключително любопитен, тъй като човек е в съзнание, в същото време неговото подсъзнание е активно. С психолога Стоичко Миличин си говорим за Ериксоновата хипноза. Чуйте повече сега и за самата хипнотична работа. В нашия разговор предварително споменахте за това, че на различните хора различни неща им въздействат. На един зрителния контакт му е важен, на друг звуците, трети докосването. Това е при самата хипнотична работа. Езикът, на който говорим, хипнотичният език, е много важно да бъде настроен спрямо чувствителните сетива за дадения човек. При всеки един човек сетивата, които са водещи, са различни. При някое зрението, при други слуха, обоняние, вкус, докосване. И е много важно, нали, човек, който по принцип зрението му е по-силно развито, когато го введеме в транс, примерно показваме му, водим го през една пътека в една хубава зелена гора и започваме да му описваме нюансите на зеленото, на различните листа, другите цветове, които има в една гора. Докато ако човек се води от звуците, му описваме как вятър клати клоните на дървета, как това се чува, нали, как шумят листата, как някъде тече поток. Нали. Просто това е начинът, по който съзнанието се изключва и оттам нататък вече комуникираме с подсъзнанието. Ериксоновата хипноза не е нищо по-различно от това, което ние правим в ежедневието. Представете си две приятелки, които си говорят за нещо, което е много важно за тях. В един момент, ако ги погледнете на масата в кафето, те стоят по еднакъв начин, еднакво наклонени една към друга и позите им почти на 80% копират, нали, позата на другия. Това е просто едно единение, когато се получава, когато, нали, хората ги свързва някаква обща цел. Виждате друга по-голяма компания, няколко души седят по един и същи начин, други са се отпуснали, са облегнали назад и правят нещо друго. Ясно е кои хора водят интереса на разговори и кои не се чувстват добре в тая компания. Може да е в конкретния момент, не по принцип. Да. Но това се вижда. И Милтън Ериксон това е наблюдавал и това го е довело до тук. Да, той го е изучавал, докато нито е можел да говори, нито е можел да се движи. Не е имал друг избор. Всъщност той ми напомни и за онези различни книжки и материали, които съм чела за езика на жестовете. Наблюдава и другия, защото зад думите ние крием някои неща. Да, точно така е, само дето напоследък всички сме се начели с книжки за езика на жестовете и примерно каняхме някъде да направим интервю за висока менеджерска позиция за подбор на персонал, сяда човека и започва, нали, всичко, каквото го пише по книгите, едно към едно, начина на поведение, само че има още много показатели, които един психолог може да улови, пък ги няма в книжките. Защото има въпрос, нали, начина по който, доколко са ти отворени очите и чистотата на миганията и вдишването, начина по който се издишва, така че слава Богу, нали, успяваме да направим. Мимики също някакви по-такива специфични. Да, на къде гледаш? Аз съм гледаш наляво, надясно. Знаете, много интересно е, че при много известни автори има поглед в едно и също място означава различно нещо при различните автори. Да. Така че много е важно ти какво си чел, когато искаш да се представиш и той, който те интервюира, какво е чел. Да не се разминавате за ляво и дясно особено. Но когато е само на четене, не става, трябва да го има и опита, а ние с клиентите в центъра не се налага да може да ги хващаме, когато, нали, има нещо още скрито, още дълбоко, за да може да ги водим да го изкарат навън и да се освободят от него. Да се преработи, да. Да, защото едно нещо, докато не излезе наяве, няма как да се преработи. Се си мисля, че някои от психологическите способи съвсем добронамерено можем да ги използваме за по-добра комуникация с другите, да развием интуицията си, усещането си към другите хора, да ги наблюдаваме по-добре, за да влизаме в по-добра комуникация с тях, съответно ние да се чувстваме на място. Техниките за работа с Ериксоновата хипноза от Стоичко Миличин след малко. Казваше, искаш мен, казваш ми, че искаш мен, колко вярваше това, да ако искаше това, щеше да бъдеш мен, щеше да бъдеш мен. Не я целуваш, нали, и не я лъжеш ти, като ме не лъжеш ти, щом до мене той заспи, знам, че искам да си ти, трябва да реша, трябва да реша.
С вас сме и оставаме на честотата на Радио Пловдив и в Шейкър заедно до 10 и на 632-400 код за Пловдив 032 с психолога Стоичко Миличин. Си говорим за ериксоновата хипноза, изключително интересен метод, който съвсем естествено ни идва да използваме в ежедневието голяма част от хората, без въобще да си даваме сметка за това. Разбрахте един метод, в който и съзнанието, и подсъзнанието са включени. Разбира се, подсъзнанието е това, което дирижира и командва парада. Чуйте сега на финал на нашия разговор с психолога Стоичко Миличин за техниките за работа с ериксоновата хипноза. Техниките за работа с ериксонова хипноза са няколко. Почти във всеки случай се използва задължително някаква притча, някаква приказка, която описва събитията, които се случват около дадения човек. Отбрана за всеки индивидуално, да. Отбрана за всеки. Значи има няколко готови притчи, които са много добри, чисто за релаксация, за отпускане, за кураж в дадени моменти. Нали, има много добре разработени притчи, но в повечето случаи притчите се пишат конкретно за дадения клиент. Чувстваме се като автори на детски приказки, защото има го и този момент. Те са забавни истории, предполагам, увличащи и увлекателни. Увличащи и описателни, и когато се пише за дадения човек, тя е написана точно за неговите сетива, тя не може да бъде използвана за дух. Може да бъде видоизменена. Вече с опита, нали, вече аз мога да взема една моя притча и да я направя за друг човек, който вече не е за слух и за зрение, но това всичко става с годините опит. Другото, което е Милтън Ериксон, което е използвал често, това е левитация на ръката. Това е повдигане на лявата или на дясната ръка. Означава, че човека вече е в хипноза. Човек е в хипноза, в много силен транс, нали, хем може да има други хора около него, той може да общува с тях, нали, да се чувства съвсем свободно, на маса да бъде, нали, това да... И в същото време може да си вдигне ръката, което означава, че той директно, нали, в този момент подсъзнанието му е включено да приема директни послания. Но тук вече не работим с внушения, защото критичността на подсъзнанието остава включена. Това е разликата между класическата и ериксоновата хипноза. Остава включена какво... Критичността на подсъзнанието. То обективно може да оцени и да вземе само това, което е добро за него. Докато при класическата имаме директно внушение. Ние му казваме какво да прави. Той няма избор. Да, докато при ериксоновата ние му разказваме някаква приказка, която той просто е отворено подсъзнанието, за да може да я чуе от сърце и си взима само това, което му харесва и което му е добре, близко до него. Да. Не можеш да му повлияеш и не му вкарваш нещо чуждо, защото ти го оставиш то само да прави избора. Затова резултатът е по-дългосрочен, не е толкова бързо, защото това нещо човек трябва после да мине някакъв период да си го осмисли, да си го припомни, нали, за да може това да му остава трайно. Да, това е нещото, което остава трайно. Има един куриоз, който беше при левитацията на ръката. Много е важно да се използва правилния хипнотичен език и да не се... има много думи, които имат двусмислици, имат двойно. Българския има много такива, според мен. Страшно много. И сме застанали, правиме техниката с левитация на ръката и там е един момент, когато ръцете ти стоят на крака и трябва да кажеш, ето сега ръката ти се отделя от крака, нали, пръстите на ръката ти се отделят от крака и ръката ти започва да се вдига леко нагоре, само че един колега каза, ето сега пръстите започват да се отделят от крака и човека, който беше нали, го въвеждаха в транс, изпадна в ужас, защото той визуализира как му се отделят пръстите на краката. Така че много е важно да бъде много конкретно, когато се работи с това. Много точно. И много точно. И да не се използва дума, която може да има друго тълкование, дори за дадения човек. Трябва да познаваме човека, когато работим с него. Да познаваме човека и да дозираме и да използваме правилно думите и в ежедневието. Живота изисква движение, както казва Аристотел. Това беше психолога Стоичко Миличин в Шейкър тази неделя сутрин.